На 100! Браво! Много сме щастливи всички, радостни. Всички деца са тук. Децата и внуците, има и пра-пра внуци. Еми, тя в Девин, ние сме, там съм родена и аз, в Девин живеехме. Там беше в Езграуна, в кметството. Баща ми беше финансова служба, тя беше изгрална. После преместихме се тук, работиха на Михалковските води. Ами има един син и една дъщеря. Внуците са трима. Правнуците са пак трима. И имаме пра-пра двама. И какво пожелавате? Еми пожелаваме колкото може да живее с нас, колкото е дадено, нали така се казва. Пожелаваме най-вече здраве и така да се радва още дълги дни, ако е дал Господ и години на внуци, правнуци, на децата си и същото време да така да е под това внимание, да е обгрижвана по този начин, който и досега. Ами, пожелаваме всички ние да сме покрай нея живи и здрави и всеки ден да ни се радва, защото това е най-важното за един възрастен човек, да бъде обграден от своите близки и роднини, които безусловно да го обичат и да се грижат за него. Тя винаги е била много динамична, много активна в живота. Фатма Муайосин е единствената в Кричим от нашия етнос, която е завършила средно образование, била е учителка за времето си. Това са големи постижения и може би има такъв силен ген.